Алексей се чувстваше изгубен, той се луташе безцелно. Животът му изглеждаше сив, копнееше за приключение. Един ден баба му почина. Тъга го обзе. Тя беше последната му връзка с семейството му. След погребението Алексей посети празния апартамент на баба си. Чувстваше се студен, липсваше му ужасно. Въгъла един сандък лежеше забравен. Беше пълен с вещите на баба му. Алексей го отвори бавно. Вътре намери книга. Беше стара, с кожени корици. Взе я, прокарвайки пръсти по изтърканата й повърхност. Отвори книгата. Страниците й бяха изпълнени с странни символи. Алексей не беше виждал нищо подобно преди. Книгата изглеждаше специална. Алексей усещаше скрит смисъл в страниците й. Реши да я задържи. Взе книгата в апартамента си. Същата нощ не може да заспи. Символите преследваха мислите му. Прекара часове, взирайки се в книгата. Опитваше се да разгадае символите. Усети проблясък на надежда. Дните се превърнаха в седмици. Алексей се обсеби от книгата, пренебрегваше приятелите си. Напусна работа, търсеше улики. Посещаваше библиотеки и музеи, търсейки нещо подобно на символите. Консултира се с експерти. Никой от тях не може да разпознае езика. Започваше да губи надежда. Една вечер Алексей направи пробив. Забеляза повтарящ се мотив в символите. Работи неуморно. Намери ключ. Беше поредица от символи, които се повтаряха в книгата. Използва го, за да дешифрира текста. Езикът все още беше странен. Но сега Алексей можеше да разбере някои от думите. Усети вълна от вълнение. Книгата говореше за избори, описваше различни реалности, намекваше за сила, скрита в Алексей. Той четеше за свят, в който магията е реална, говореше за същества с необикновени способности. Книгата твърдеше, че има съдба, съдба, която можеше да избере. Алексей беше изумен. Алексей чувстваше смесица от страх и вълнение. Книгата го променяше. Вече не беше същата изгубена душа. Можеше да игнорира книгата. Можеше да се върне към обикновения си живот. Но символите бяха събудили нещо от него. Можеше да прегърне тайните на книгата. Можеше да отключи силата в себе си. Трябваше да направи избор. Алексей знаеше какво трябва да направи. Довери се на инстинктите си. Реши да следва пътя на книгата. Усети прилив на енергия, докосвайки символите й. Светът му се промени. Вече не беше в апартамента си. Озова се в нов свят. Свят на магия и чудеса. Сърцето му биеше учестено от очакване. Книгата лежеше отворена в краката му. Страниците й светеха леко. Алексей знаеше, че пътешествието му едва започва. Беше готов да се изправи срещу всичко, което го очаква. Имаше цел сега. Вече не беше изгубен. Пое дълбоко въздух и пристъпи напред. Съдбата му го очакваше.